оплакванията са абсолютно неоснователни. За въпросният служител, който коментират, за въпросният служител, който е дисциплинарно уволнен, искам да кажа, че същият за близо 30 години работа в местата за лишаване от свобода е многократно наказван. Едно от последните наказания е за липсващо оръжие. Последното е за с предложение на дисциплинарно разследващият орган за напускане на работното място и блокиране на булеварда без разрешение от съответните органи. По-старо наказание има за напускане на поста, игра с шах с лишение от свобода и наистина случая няма какво да се коментира. Наказанията наистина са множество, те са степенувани, като последното е дисциплинарно уволнение. Не съм отстранен, аз съм уволнен дисциплинарно. Така, отстранен сте дисциплинарно, защото? Защото съм приканвал с ръка, видимо от камерата, на колегите да слязат на уличното платно. Така, обжалвахте ли това решение? Обжалвам го това решение, разбира се, да. Докъде сте? Ами, разговаряли сме с адвокат и е пуснато в административен съд. В срок са пуснати документите, така че чакаме насрочване на делото и оттам нататък вече да се решат нещата. Освен тази заповед... От всичките ни искания най-вече не е коригирано работното време. Наложиха една забрана на 24-часовото дежурство, което доведе до множество проблеми. Имаме примерно 50 000 дни отпуск изостанал в годините и по информация подадена от главна дирекция се оказва, че тези дни не продължават да се чистат, а дори се натрупват около 4000 нови дни за няколко 3 месече, което довежда и до натоварване на служителите, отделно самите пътувания до работните места. Много от служителите пътуват по 70-80 км до работно място. И предвид промяната в режима, на тях им се налага всекидневно да пътуват тези километри, което донася и до лична инфлация за тях.